добре дошли в поредното издание на 5 минути японски във връзка с 35-ти урок, където днес ще разгледам точно две неща. Първото е когато търсим съвет или някакво опътване, използваме граматиката нещо си, десга. До щара и деска. Какво да направя? Какво е добре да направя? Еди си, какво си, еди си, що си. Например, искате да вземете книга на заем от библиотеката, не знаете как, и питате. Първо въвеждате темата, която е взимане на книга на заем. Хоно каритайн десга. Ето това десга е въвеждането на темата. Искам да взема книга на заем, но какво да направя? До щара и деска. Това, което може да се случи с новите условни форми, ето това нещо до щара и деска да се замени с новите условни форми и да звучи до суреба и деска. На български би се проявил по абсолютно същия начин. Какво да направя? Какво е добре да направя? Но на японски ето това звучи може би с една йотичка по-възпитано и учтиво от щара. Второто нещо, което ще разгледам тук е нара. Което е освен ако, може и да е ако става въпрос за. Щом става въпрос за. И сега ще обясня в какъв смисъл. Става въпрос за диалози. Трима души като си говорят. И, например, нашият небезизвестен Асан иска да ходи на планина и пита, искам да отида на планина, ама къде е хубаво да отида? Яма е икитайн десга. Доко ни икеба и деска. Доко ни икеба и деска. Къде е добре да отида? И Бисан му отговаря веднага. Яма нара пирин га ii desu. Пирин-сан га ii desu. Пирин-сан га ii desu yo. И му казва, щом става въпрос за планина, Пирин е най-добре. Пирин е добре. И така, Б, първото, което е потвърждава, че става въпрос за планина и казва, че става въпрос за планина. Съответно, Б може тук да добави, може да са други неща. Това е най-общия отговор. Може да бъде, например, защото планина много неща може да са. Може да си отседнеш в хотела и да гледаш планината. Може да ходиш да катериш върхове по планината. Може да ходиш само за разходка, така в някаква лека пътечка. Може да ходиш на скално катерене или алпинизъм някъде. Много неща може да са в планината. И съответно той може да даде няколко съвета. Може да бъде тозан, просто катерене в планината по върхове и нагоре-надолу. Тозан нара Пирин-сан га ii desu. Ако е рокко клайминго нара, какво? Ракатник. Ракато
никога и десьо. И така, зависи какво иска човека. Ако става въпрос за това, еди си какво си. Нещо си, нара. Стиг толкова.